Are, gospodine, recording! Ти па тоа сте ли везре? Хората, нали знаят, че сме в Мексико? Мексико, да. В Мексико. Сливен ми е Мексико. Давай. Аз не знам пътя. Косна, хора, забравя да кажа здрасте. Тая вечер ще правим нощно каране. Night ride! Night ride, motherfucker! Защото през деня е адската жега 40 градуса. През вечерта са кара. През вечерта е по-бочено са кара. Много ма боли на лявата ръка кокълчето. И сгъвам се ръката и ма боли да ева. Не е яко. Искам да го изкантаря. Но се притеснявам. Защото не виждам назад, какво става мамка му. Повече не го изкантарях. Представете ли загубях вирна ме така и те? Фил, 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 фил! Здравей, господине! Чудел. Чай, че понето ми не е вътре в екипа, ми е отвънка. Какво? Къде? Кога? Какво имаш? Каква? Сине. Бяло. Бяло и синьо ли е? Да. Аз дали не бях на задна гума тогас? Може. Какво да направя, бе? И не стават ли такива работи? Точно виждам само един пар. Аз номера... Бях го прибрал да не го изгубя. Гарен визора, не виждам нищо, брат. Тос пък? Мръсен ли? Не, сега го минем с мокри кърпи и ба. Е, дай тук с сухи да го минем, бе. Значи е имало вътре 8, 7, 8. 6. Само да направиш скупът. Направи? Опитвам се. Много е сложно, брат. Тук в този Сливен никой не се занимава с такива работи. Трябват ми чисти кии тагове, не мога да намеря сега. Ще измисля нещо. Да. Бах ти жегат. 350Z. Много яко. Нали 350, не е 370. Ох, ето къде ти кокалче много боли, бах му екс. Ох, ох. Супер си. Що траката с предница? Скърца. Лагерите.
Лагерите на трепътника нещо. Да. Само да не затегне някъде се пребива, друго няма проблем. Да, отгоре. Отгоре, да? Да. Направо. Къде ще минем? Не знам. Тук май има някакъв ремонт до Ямбол. До Ямбол? А скука се като изборе. На Подбалкан стар? Не знам. Е, имаш ли някакви задачи, аз бе при вечер. Да се върнем назад, ли? И по-добре. Добре. А, претърбуваш. Да. Чува ми, пичо е. До Макдоналдс. Дотата е гладен. Нещо не ми стигна то мамка му. Какво е това? Понието. Дай ба, бонието му да еба. Ай, движаме и тейф на срещу, пак какво стане. Не знам как е на GoPro-то, но така... Трудно се вижда. Ама тоя фар бусайте го ева. Тоя готина черта прави тоя фар, бе. Омаги. Много небезопасно се чувстваме и така на тоя небо светен път. Права някак такова гадно човек. Мога да изкочи някой добитък. Не е яко. Или да има някакъв обид добитък и аз да не го видя. Тъпичко. А само че не знам пътя към Макдоналдс. Аз не знам на къде. Добре. Ма някак много ми гадно нощно време. Много яки фара имаш. Аз се? Да, моторни сети. Да. Сети ли го? Да. Брат, дали тук не продават такива кручки, или трябва преходник някак? Не знам. Трябва преходник, не? Не знам как е направена. Май беше направена много шано. С преходник. Ама и тук гадно ли мирише? Да. Да? Я взгам бедаха ми, не може да е толкова слош. Много гадно мириш тук на този шел, бе, бе. Оп! Yeah.
Ще свали, бе? Свали ли, бе? Аз съм минавал, да. Добре, а? Много добре, да. Аз ми се стори, че има ремонт тук и малко върна. Има си някакви отстрани или платна, видя ли? Не. Той къде е? Сега на магистралата ли? Да. Не, аз карай, брат, мъжката. Давай. Къде да. Деню идва ли Деню? Идва. Ай, след колата газ. Къде са другите дама обаче? Що ги няма, брат? А, има някакви фарби отзади, ама. Това дали са ти? Не, мая кола. Не ги знам къде са. Или те ли са? А, май са те, да. Yeah.
Сегашния ден днеска още по-приятно ще е. Аз съм всеки път, този път. Тук излядахме да караме по-мъжки. По-мъжки. Па, жега, брат. Изтървах от пивката да ева. Не знам, що те изстана, ама тъй като стане, се те изстава да ева. Ба всякото няма никой по улиците. Ей, това е, като не виждат и през деня, ще начува ти през нощта. И ние все пак сме тихички. Не дигаме много шум. Трябва да влезем едно къде между буковите в първата, а? Който си купува къща, откъдето е покрай булеварда, но умисли сега. И нямаме вина, това е път, ползваме го. Шумово замърсяване има. Генерациите не са шумни, да. Но аз сега карам с тапата. Мога и без тапата да надувам главица на хората, ама съм избрал да не го правя. Защото и моята глава надувам така. Много ми е хубаво, батя. Коста? Да. Не. Чувам душева, бе. Не. Да зареда. А, да. Душева. Искате на душева? Къде? Душева. Да. Да. Зареждаме там надолу. Мръсен асфалт, дай ба! Дън! Дали има време 12 часа сменят системата? Turn it up a new degree. I'm gonna make it to the top if it's the last thing I see. Work hard every day, work hard, then we play. I'll be doing everything in my own damn way. Ain't nobody tell me shit, I'm on top of it. Writing hits that make other people feel like writing hits. We gon' get every little goal that we wanna get. Never quit, we don't even know what it means to quit.